Фотофлорна усмивка. Усмивка. Драго ми е да видя Николай Славеев тази вечер тук. Ники, здравей! Здравей, Стояне, за мен е истинско удоволствие да те видя. Отдавна не сме се виждали. Поздравихме се по телефона за твой албум. Тази вечер сме една прекрасна промоция на Гара. Да й пожелаем успехи, нали, все пак това е първият албум, доколкото знам, нали, не. Аз, между другото, вчера излезна моя албум на пазара, 14 пореден. Така че, горе-долу, пожелах и скоро време да му догони. Пожелавам го и на тебе. Това са хубави поводи. Отдавна не се бях слушали такива неща и съм развълнуван и горд в същото време, че съм поканен, нали, в това прекрасно заведение, на тази прекрасна промоция. Така трябва да се прави. Така беше на времето, така и ги правихме нещата. Дано да стане традиция и да продължавам същия дух, дет се казва. Няколко думи към Галина от теб. Ами Галина, първото, което ми покани да участвам в една нейна наша авторска песен. Между другото, музиката вече не е готова, текстът е готов и остава да запишеме, нали, но се надявам, че вече при следващата промоция ще бъде, нали, факти нашата песен дуетната. И благодаря за поканата, пък тук и толкова колеги има, нали, колежки от вашата компания, която да, аз си ги обичам, уважавам и така, че знаеш колко интервюта съм давал и така, че ще даваме и занапред, работиме заедно и това е. Само хубави неща да се случват, нали, да има повече веселба, повече песни, повече настроение и така. Галя, да й пожелаваме много албуми, много здраве да има, за да мога да всичко това, което се е нагърбил, да го прави, защото не е лесно. Това, което виждам в момента, тук толкова много хора да я уважат, нали, на тази промоция, това ще донесе голям плюс. Това означава, че хората я обичат, търсят я и успехи! Успехи, стискаме палци и така. Ники Бояджиев, фолклорен танцова формация Asti Dance, част от тази вечешната промоция на Галина Димитрова и на всички песни, които вие опаковахте с вашата прекрасна хореография. Здравейте, господин Бояджиев, как сте? Здравейте, добре съм и благодаря за галантните думи, господине. Чувствам се много добре, много хубава емоция, получи се много хубав концерт.
Представянето беше на ниво от всякъде. Подготовката не беше много трудна. Всички работихме заедно в един екип, както винаги знаете. И нещата се станаха като по мед и масло, както се казва. Колко време ви отне подготовката? То ми е любимия въпрос, като ми го зададете. Не, важно е за хората, тъй като те си мислят, че хореографите се правят за една седмица. Важно е да го знаят хората, че отнема много време. О, не, да. Отнема много време това да се разработи една песен. Хореографията да се разработи и се съобразява текст, съобразява се мелодия, съобразява се времетраенето на тактовете. Въобще не е лесно. И преди всичко, преди да се научи от танцьорите, някой трябва да създаде тази песен, където е по-по за мене, да кажем, една идея тежкия труд, защото е самостоятелен и си длъжен да спазиш много, много, много неща, които се случват в една песен. Пак казвам, текст, музика, да предвиждаш това, което ще се изпълнява на сцената, от какво, от какви зрители ще се гледа. Вече за заучаване, уверявам ви, да, трябва си време. Професионални танцьори, аз съм също професионален танцьор, завършил съм Национално училище за танцово изкуство, завършил съм Академията в музикално и танцово изкуство в град Пловдив и уверявам ви, трябва си време. Вашето пожелание към Галина? Моето пожелание е да продължава смело напред, да продължава да твори, да продължава да се вслужва в съветите на останалите професионалисти около нея, музиканти, танцьори, хореографи, продуценти и така нататък, защото това е много важно, когато правиш един продукт, да имаш правилния екип за него и да оставиш всеки да си свърши работата в тази сфера, в която най-много разбира. Фолклорна усмивка. Да видя отново пред нашата камера и на промоцията тази вечер на Галина Димитрова, Володя Стоянов, воеводата, учителя, здравей! Здравейте! Особено приятно и за мен е чест
да присъствам на тази хубава промоция на Галина Димитрова, на нейният имен ден, Света Галина е днес. И за нея бих казал най-хубавите думи. Това е жената, която се превръща в мост между хора с много чувствителни характери и души. Тя ги събира с усмивката си. Дори тази вечер доказа за пореден път, че преодолява трудностите, все едно единият двигател на самолета да откаже по време на полет. Но тя се приземи успешно и пожелавам успешен път на нейният първи албум, самостоятелен, и на нейното творчество. Да помага на младите поколения, както в този случай, тази вечер, събираме средства да се спомогне за издаването на клипове, на песни, на млади таланти, на деца, за което благодаря на Ненчо и Виктор Късъмови от Ара Мюзик, от Диапазон Рекърдс за това начинание. Това е много благородно и бъдещето е точно в тази посока, когато Господ не може да помогне напълно, ние самите трябва да вземем неволята в ръце и да извършим чудото заедно с Всевишния Творец. Това е пътя. Боже, помогни на майка България. Фолклорна усмивка. Промоцията свърши. И знаеш ли какво пропуснах? Да ти честитя имения ден. Благодаря ти. Всички пропускаме нещо днес, особено когато сме под такава емоция. Така. Как се чувстваш, Гале? Мина. Изтощена. Надявам се и последната песен, патриотичната, с която завърших, също да е грабнала сърцата на публиката. Твоите гости те аплодираха с сърце, с душа и наистина се радваха на това, което ти представи. Да, благодаря, че ме подкрепиха и с аплодисменти, и с ставане на крак, защото все пак и самите дечица от двете училища в Своге заслужаваха от ученическия гвардейски отряд, заслужаваха аплодисменти. Твоето послание към всички зрители, които те гледат в момента и хората, които дойдоха тази вечер тук? Аз мисля, че го казах и много държа на тези неща за добротата. Освен всичко, което съм казвала хиляди пъти за фолклора и така нататък, все повече да вярваме в доброто и да вярваме и да имаме воля, че има добродетели между нас. Това е най-важното. Поклон пред теб, български войнико, бъди благословен за смелостта. И твоят дълг свещен към род и към родина, носи го като клетва в кръвта. Поклон пред теб, български войнико, бъди благословен за смелостта. И твоя дълг свещен към род и към родина, носи го като клетва в кръвта. Поклон пред теб, български войнико, бъди благословен за смелостта. И твоя дълг свещен към род и към родина, носи го като клетва в кръвта. Фолклорна усмивка. За всички пропуснали това предаване, може да го гледате отново. Как да стане това? Като се абонирате в нашия официален YouTube канал FanFolk TV с големи букви на латиница. Следвайте вашите любими фолклорни изпълнители в нашия официален Facebook профил FanFolk TV с големи букви на латиница и разбира се в нашия официален Instagram профил FanFolk TV с лято с малки букви на латиница. За всички предстоящи премиери в ефира на FanFolk TV, новините около вашите любими фолклорни изпълнители на www.fanfolktv.bg. Фолклорна усмивка.